Уважаеми сънародници, ние стоим на важен етап от нашето пътуване към признаване и равенство. Искам да ви информирам, че вече имам официално становище от българските институции, което потвърждава, че нашия език няма сходство с ромския. Също така, научни изследвания показват, че нашите традиции, бит, култура, обичаи са различни и трябва да бъдат свързани с тези на ромите. Това е важен момент, който подкрепя усилията ни за признаване на етноса на ордарите като отделен и самостоятелен, а не като част от ромската общност. Проектът, който започнахме, вече е факт. Обръщам се към ромската общност, като изразявам нашето желание да живеем в мир и разбирателство. Ние няма да имаме претенции към техния език и традиции и не искаме нищо от тях. Ще работим само за съхранение на нашата собствена идентичност и ще направим всичко възможно да не позволим на никого да включва нашите родари в техните списъци като роми. Накрая искам да се обърна към нашия етнос. Тези трудни времена изискват единство. Силна воля, всеки един от нас е част от тази кауза. И само заедно ще успеем да докажем на всички, че сме силни и несломими. Нека работим като екип, за да постигнем целта си. Признаване на нашия етнос и запазване на нашата уникална идентичност. Този документ може да бъде използван в държавни институции, Министерство на правосъдието, Министерство на образованието, Министерство на културата, нематериално културно наследство, Национален статистически институт, международни организации, ООН, Съветът на Европа, Агенция на основни права, Amnesty International, научни и академични среди, университети, публикации, медии, съдебни дела и жалби. Това е един от най-силните инструменти, с който разполагаме в момента. Комбиниран с допълнителни доказателства, исторически документи, свидетелства и статистика, може да постигнем реални промени. Благодаря ви, бъдете здрави!